Един от вечните спорове. Свети Валентин или Трифон за Рязан? Защо не и двете? Затова днес ще направим едно предизвикателство, в което ще изправим двата празника един срещу друг и ще видим дали ги познаваме. Аз ще задавам въпроси на Ивайло, свързани с Трифон за Рязан, а той на мен въпроси, свързани с Свети Валентин. Но по един уникален начин ще видите, заснел съм едни неща на Християна, които просто мисля, че ще спукат от смях. Надявам се и вас. Преди да започнем, ако обичате такива предизвикателства, не забравяйте да се абонирате, защото сме много близо до 700 000 абонати. Ще направим ли гивоуей? Ще направим гивоуей. Голям ли ще гивоуей? Голям ще гивоуей. Най-големия ли ще е до този момент? Най-големия ще е. Така че абонирайте се долу, виждате червен. Ако виждате червен бутон, значи нещо ме правите като хората. Да, абонирайте се, защото предстоят много яки неща в канала. Абсолютно. Добре, айде да видим кой ще е първи. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. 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 Стига, бе, братче! Уоу! Последно, с затворени очи и отваряме. Камък, да, ножица, хартия. Раз, два, три. Обич. Това не е репетирано, това не е поставяно, това не е фейк. Кълна се. Ти си първа. Път на дамите. Просто това е, това е велико. Това беше най-великото нещо в историята на нашите камък, ножица, хартия. Да, човек. Добре. Трябва да върнем дизайните камък, ножица, хартия. Започвам. С въпрос номер едно. Но първо ти каза Sunday Habit. Нашите книги, линкът е долу в описанието, давайте. Аз не му повярвам, че тази книга я издадохме преди близо 4 години и все още не спирате да я купувате. Много се кефя за което. Така, първи въпрос. Според православната църква, свети мъченик Трифон е роден около... Отговор А. 514 година. Отговор Б. 317 година. Отговор В 225 година. Това е въпрос за увод. После вече стават други. Добре, сега, ако е свети мъченик, велико мъченик, има шанс това да е по времето, когато християните се преследвали в Римската империя. Тоест това е преди 313 година. Ако е такъв случай, трябва да изключа 514 ли беше. Mm-hmm. И останалите са 200 и коя? 225 и 317. 317 също би трябвало вече да не са се преследвали, защото Константин Велики е обявил християнството за официална религия на Римската империя. 313, както казах. Така че давам отговор 200 и някой. Много умен това, Ивайл. Просто нямам думи. Това ли е? Верен отговор. Yes! Седми клас, история. Запомнил съм две много важни дати. 313 година Миланския едикт, 330 година Константинопол. Може да няма матури, това не значи, че не е учил. Абсолютно. Мамо, може да се гордееш с мен. Така. Добре, айде, нямам търпение. От вчера слушам за тези видеа, които са ни много. Единственото, което знам, че ще бъдат леко кринч. Не леко! Здравей, Християна! Аз съм Купидайло, твоя персонален амур. О, и съм тук, за да проверя знанията ти за най-хубавия празник, Свети Валентин. Та, първият ми въпрос е: знаеш, че формата на сърцето, както се изобразява на повечето плюшени играчки, няма общо с анатомичното сърце? Е, откъде идва тази форма? А. Изобразява семената на растението силфиум. Б. Изобразява дупето на Венера. В. Изобразява брашлянов лист. Г. Всичките са верни, както Ивайло е верен на теб. Какво гледах току-що? Ангелче. Слезе, ангелче. Enough internet for today. Ангелче ли какво? Това е ангелче. Не, те са не така? Ангелче, това не е ангелче. Освен това имат PNG перуки отгоре с watermark на тях. Дори които... не се заслужах толкова въпроса, защото това беше толкова нелепо. Добре, казвам отговор. Не знам, не ми пука! Отговор А, семената на силфиума. Отговор Б, дупето на Венера. В, лист брашлянов. Г, всичките са верни, както Ивайло е верен на теб. Бих казал отговор Г. Че всичките са верни. Както ти си верен на мен. Надявам се, че е верен отговор, защото иначе много кофти. И верният отговор, както си се досетила, е... Г. Виж, той знае, че се досетила. Това е божествена намеса. Разбираш ли? Това... Звездите му го говорят на Купидайло. Изключителен Купидон. Аз продължавам, защото това да кажа наистина. Аз просто нямам думи.
Едно на едно. Ти кажи също с кое ми отне най-много време. Да местиш тия PNG-та на шапката перуката. И на крилцата. Не, крилцата си стоят. Те не са PNG, те са green screen. Сега, аз ще ти прочета легендата за Трифон. И ще разбереш откъде той получава названието Трифон за Разан. Добре. Легендата... Аз какво ще рада направя? Слушай. И вие също реших да включа тази история, защото ми стана адски интересно, докато я чета и си казах, Боже мой, как въобще нямах идея за това нещо и предполагам, че много от вас също няма да знаят, а е нещо супер любопитно. Аз мислих, че за Разан идва от това, че се зарязват лузията. Ами не, не от това. Слушай сега. А това трябва да благодариш на българската история. Българската история, както винаги, е наш... източник на знания. В нашите видеа, да. Така че, абонирайте се за българска история. Легендата гласи, че един ден в началото на февруари, докато Трифон подрязвал лозето, видял светата майка с пеленаче в ръце и се присмял. На Богородица и домъчняло, но нищо не отвърнало. Само като минавало покрай къщата му, рекла на Трифоница да бяга да превърже мъжа си, защото многоточие. Жената се затичала и видяла, че Трифон малко понаправил глава, подкастря старите израстъци. Той се очудил, като я видял така оплашена, и тя набързо споделила какво и казала Дева Мария. Трифон отново се присмял, казвайки, че не е пиян, да направи това, което тя е казала. Понечел да покаже, замахнал с косера и клъцнал тарадарада. Откъдето и идват различните наименования на празника. А, така нещо си отрязал. Зарезанов ден, Трифон чипия, Трифон зарезой, Трифон пияница. Въпросът е... Отрязал си носа. Защо така мислиш? Чипия. Трифон чипия. Трифон... Богородица е казала, бягай на лозето, защото мъжът ти е пиян на мутика и ще си отреже носа. Тогава, как я съм пиян на мутика, гледай, хоп, и си отрязал носа. Чипия. Как се предсаках с тия... Това ли? Трябваше да им дам време на хората, съжалявам, но просто исках бързо да отговоря. Много интересна история. Много интересна история, да, аз въобще не знаех. Значи, то си отрязал носа, ти да видиш. Защото се присмива на Богородица. Е, не се присмиете на Богородица. Купи Дайло, има още един въпрос към тебе. Втори въпрос. Името Валентин идва от латинската дума валенс и означава А. Вярност, Б. Сила, В. Любов и Г. Мъка. Вярност, сила, любов или мъка. Пишете, пишете, защото ще дойда. Валенс. Как беше вярност, сила, любов, мъка? Да. Мисля, че не е любов, валенс. Бих казала сила, ама защо сила? Или пък мъка? Мъка. Аре мъка. Няма да е мъка. И верният отговор е... сила. Винаги ще е интуицията си. Валентността на елементите в химията. Способността им, определени способности. Просто иска да го обвържа малко покрай празника, защото нещо мъка. Нарочно го сложих точно заради това да те подведа, както и вярност, защото валенс вярност. Да. Любов го сложих като такова пушечно месо, ясно, че няма да избереш любов, защото... Да. Нали? Ех за малко. Yes! Две на едно! Две на едно! Кое е излишното твърдение? Тоест, не твърдение, сега ще чуш. One of those things doesn't belong here. Трифон за Разан е ден на виното, лозарите, соколарите, овощарите, кръчмарите. Едно от изброените не билонгва тук. Лозарите, кръчмарите... Виното, лозарите, соколарите, овощарите, кръчмарите. Чак сега, соколарите, имаше някакъв празник на соколарите? Това как мога по логика да го разбера? Ами... Не мога, трябва да го знам. Това е малко като в Стани богат. В един момент не можеш логика да използваш, трябва да го знаеш. Вие ако знаете, пишете. Последно ми ги кажи, бавно. Виното. Така, възможно. Лозарите. Доста възможно. Соколарите, овощарите, кръчмарите. Най-не ми се връзва соколарите, но според мен това е подвеждащо. Затова ще кажа, че няма как да е на кръчмарите, при положение, че сега се зарязва виното, това лозето. Тоест има един процес, който трябва да се образува това вино, за да стигне до кръчмата. Още той тепърва започва този процес. Затова ще кажа, че Трифон за Разан не е ден на кръчмарите. По тази логика би не би трябвало да е ден и на виното. Да, но то започва процеса. Не е верен отговор. Ден е на кръчмарите, но не е ден на овощарите.
Техният ден е на 10 февруари, 4 дни по-рано, когато кой празник празнуваме? Я кажи, тук мама питките, дето обяснява, не помниш? Свети Харалампи. А, те Харалампи и Трифон са били приятели. Един е овощар, другия се отрязал носа. Тогава е празникът на овощарите. Съжалявам, обаче. Е, добре, аз бърках едно. И какво? Какъв е резултата? Резултата е, аз имам една грешка и ти имаш една грешка, но аз май съм с един въпрос по-назад от теб. Точно така, значи аз водя все още. Все още, да. Добре. О, още. Трети въпрос става по-сложно. Православният ден на Свети Валентин е А. 6 юни, Б. 6 юли, В. 6 август, Г. Няма такъв. Няма такъв. Това не е православен празник. Така е. Католически и протестантски. Основно католически. Еми няма такъв, казвам. Е, дали в православната църква не е имало също Свети Валентин някой да се чества той? По принцип, мисля, че на 10 февруари точно празнува името Валентин. Тогава е... Не знам, аз съм много зле с имените дни. Но аз сега покрай това с Свети Харалампи научих. Варо, съжаляваме, че не ти честихме имения ден. Ако гледаш, ще ти го честитим днес. Честити мен ден, Вали! Казвам отговор, да все така. И верният отговор е 6 юли. Грешка, две грешки за тебе. 6 юли. Какво празник е това? Еми, чак сега да видим. Не бе, естествено, че съм грешка. Аз то няма... Да. Нищо. Добре, водя! Водиш. Чудесно, давай. Според траките, опойващият ефект на алкохолната гроздова напитка помагал на жреците да... Отговор А. Влязат в контакт с боговете. Отговор Б. Да са по-смели в битките. Отговор В. Да са по-могъщи и храбри владетели. Жреците? Да. Да са владетели? Мамо, майка ми е траколог. Съжалявам, ако се изложа тук като кифладжия. Значи да влязат в контакт с боговете е доста логично, тъй като са жреци. Да са по-смели в битките. Малко ми е налогично, въпреки че траките са изключително воинствено племе. Жреците им да влизат в битка, загубиш жреца, няма жрец после, който да влиза в контакт с боговете. Да са владетели, т.е. това значи, че самия тракийски владетел е бил и жрец. Както владетел, което не е, абсолютно не е невъзможно. Даже доста възможно. Но аз ще отговоря най-логичното. Да влизат в контакт с боговете някакси, като се напият като казаци и влизат там в контакт с боговете. Това ли казваш? Явно не е това. Това ли казваш? Въпроса, веднага се досещам, че не е това. Но да, това казвам, защото това казах. Това казваш, защото това каза. Ивайло 2022. Това ли казваш, да, защото това казах? Да. И това обич. Е абсолютно верен отговор. Ноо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 Не мога го бутнеш този вайл, бе, можеш, виж, не знаех деня на овощарите кога е. Смисъл не е така. Иначе не е логично за какво жреца да влиза в битка, ще го убият и той ще няма да има жрец. И после как кой ще прави ритуала, за да може следващата битка да е успешна. Или реколтата да поникне. Айде. Само два, спокойно. Четвърти въпрос. Римският Купидон, наричан още Амур, а в Гърция Ерос, е син на А. Никта, богинята на нощта, и Еребус, богът на мрака. Б. Афродита и Арес. В. Ирида, богиня на дъгата, и Зефир, бог на западния вятър. И Г. Всичките са възможни, защото боговете не подбират. Колебая се между А и В. Никта и Еребус, т.е. Да. Богинята на нощта и бога на мрака. И В. Богинята на дъгата и бога на западния вятър. Да, мисля, че отговор В. Мисля, че е В. Да. Богинята на дъгата и богът на западния вятър. Купидайло, ще ни каже сега. И верният отговор е Г, защото боговете са големи палавници. Не се знае. Според различните източници са различни. Ерос има, абсолютно е възможно и да е Зевс баща му, а майка му да е Афродита, това не съм ти го сложил, което превръща Зевс в негов баща и дядо едновременно. Той баща, той майка. Тогава да бе баща, беше майка. Така че... Обич. Просто са много различни версии. Според много различни автори. Абе, голям комбеж. Още в древна Гърция, в древен Рим, не е ясно. Ясно е, че има, нали, Ерос е бог на еротичната любов. Да. Той не е на платоническата любов.
и може кой ли не да му е, според различни автори, кой ли не му е родител. Добре, еми... Малко е като купон на 8 декември в студентски град е било. От такова е положението. Добре, бях ти подготвил един въпрос, който обаче в последствие отпадна, защото беше прекалено лесен и знаех, че ще го познаеш от раз. Б! Затова сега отново ще трябва да отговориш. Коя от изброените традиции? Обаче аз знаеш, какво съм си току-що, бе? Ко? Ма не е честно. Що? Защото аз имам А, Б и В, ти имаш А, Б, В и Г. Аз и казах, че имам А, Б, В и Г преди два дни. Еми, и ти каза, а, четири ли имаш? Аз казах, еми, да. Не е честно. Как... Добре. Така че всъщност го говорим, че аз печеля. Еми да, много по-голям шанс ти е. Да, пати, ти печеш. Еми да. Да, да. Много си умна. Няма да играеш. Айде бе, един на любовта и на виното е сега. Тук много се обичаме, после напием казаци. Така, кое сега, обич, е грешното твърдение? Добре. По традиция, на този ден се подрязват лозите, за да се получи голяма реколта през есента. Да. Вариант едно. Така е. В някои райони в страната, второ твърдение, в някои райони в страната не се допускат жени на лозето, за да не се провали ритуала за богата реколта. Така. Три. Следващите дни, след Трифон за Резан, се почитат за предпазване от вълци. Така. И четири. Ето, че имаш Г. И тук го добавих, защото направих ги четири накрая. Според народното поверие, колкото по-малко вино се изпие и пролее на празника, толкова по-голям ще е добивът през новия сезон. Никакъв шанс. Никакъв шанс да си кажа, айде тук няма да ти пия днеска точно, защото разбираш ли да има повече вино да го е глупост. Значи според мен е зарязването, т.е. жените, че не се допускат на лозята, за да не разсейват мъжете и да не стане някой фал, да стане Трифон, че пия положението. Тоест, той се подрязва и гледа... Разбираш ли, и си отрязва пръста. Затова казвам, че не се допускат муми да разсейват зарязачите. Аз те питам, кое е грешното? А ти ме питаш, кое е грешното? Тоест, всичките са верни, едно е грешно. Да. О, Боже. Я пак ми ги прочети. Добре, чакай сега. Последното какво беше? Да, последното е грешното. Че колкото по-вино се изпие, толкова по-малко ще има до година. Не смятам, че са си го причинили това нашите прадеди. Смятам, според народното поверие, колкото повече вино се изпие, толкова по-голям ще е добивът през новия сезон. И твоят отговор е абсолютно верен, защото аз казах колкото по-малко. Именно. И обич, ти си абсолютен безапелационен победител. Ама аз не мога да си представя как те ще си причинят такава традиция, в която си казват: ей, брат, днеска не бива! Чакай бе, аз имам още едно. Последното ми е. Нищо. Ние сега в духа на празника, сега си спечелил и заради това аз искам да се почерпиш с една бутилка червено българско вино. Защото ти спечели. Трифон за Резан, представи се много добре и получаваш награда. Много ти благодаря, пак. Това абсолютно, абсолютно не го очаквам. Еми ти се ми правиш изненади, ръжи в този път, аз да ти направя. Винце. Винце. Това за нас двамата ще кажем едно на здраве. Да. Много ти благодаря. Моля. О, колко си мила. Черга, между другото. Много харесвам черга. По принцип чергите ги обичам да се. Много обичам на черга, да седна да пия на черга. Айде, давай ми сега последния въпрос. Много ти благодаря. Виното. Подай виното там. Свещената напитка в крайна сметка. И последен въпрос от Купидайло. Това е обич края на кринжа. Въпрос. Римляните започнали да празнуват Свети Валентин на мястото на Лупрекалия. Празник, на който А. Девойките пускат имената си в урна, момците ги теглят и живеят заедно една година. Б. Момците пускат имената си в урна, от която жрица тегли името на този, който ще бъде принесен в жертва. В. Провеждат се състезания по стрелба с лък и победителят си избира жрица за жена. И Г. Всичките. Голямо мазало е било. Значи отговор А. Не мисля, че е отговор А, защото... Момите си пускат имената, теглят се и живеят заедно една година. Отговор Б е мъжете, момците си пускат, жрицата тегли и се разбира кой ще бъде принесен в жертва на Лупрекал. Бог Лупрекал. Отговор В,
турнир градски в Рим, естествено, по стрелба с лък и победителя на турнира се жени за живица. Отново ме предсакваш с това всички изброени, че може да са верни. Това не е честно. Що? Еми, защото е тъпо така. Трябва да има едно, което или ти си го измислил със сигурност, или а не така всичко да може да е вярно. Ама по тая логика аз би трябвало да съм измислил две. Аз съм измислил две от тия. Едно е вярно. Еми, или не съм измислил нищо и всичките са верни. Еми казвам, че не си измислил нищо и всичките са верни. Купидайло ще кажа. И верният отговор е... А! Момите пускат имената си в урна, точно момчетата мисля, ги теглят и живеят заедно една година. Пу! Няма как да се жени за жрица, защото... Жриците, точно това име, че те са безбрачие, нали? При тях е абсолютно забранено. Те са се удали на боговете. Човешките жертвоприношения в Рим не са били нищо, не са съществували де-факто. Точно за това римляните са се възмущавали на варварите, на диваците и така нататък. Имало естествено екзекуции публични, но не и човешки жертвоприношения. Имаше ли награда за мен? Аз така ли, че не я спечелих? Да. Иначе имах кола ти, Тесла ти съм ти взел, но ще върна, няма проблем. Еми хора, това беше нашето видео. На нас си беше много интересно и научихме нови неща. Сигурни сме, че и вие сте научили нови неща, така че ще се радваме, ако този тип предизвикателства, свързани с празника на дадена дата, са ви готини и интересни, може да правим още за всеки празник, дето се вика. И този път няма да съм херовим. Така че, да. Така че, чекайте в коментарите дали ви кейф тази идея. Пожелаваме ви... А той празник е минал всъщност, но... Той беше вчера, но няма значение. Пожелаваме всеки ден да ви е празник, да ви е готино и да ви е хубаво. Поздрав за всички влюбени и всички махмурлии, които гледат в момента. А ако се чудите какво да правите, ето тук е предишното ни видео или някои от предишните ни. Ето тук можете да се абонирате, а ето тук може да отидете в нашия магазин в Sunday Habit и да разгледате какво има там. Това е Християна. Това е Вайло. Алекс монтира. Честит празник Трифон Зарезан и Свети Валентин на всички на Патерица. И ние сме Айде, БГ! Или както казва Ерика, Айде, БГ!